О, виж, излизат ми сърца от задника. Това беше лоша идея да го играя с шейдера, между другото. Колете, майко, бесят ме. Плака, плака, плака. Колето. О! Не! Но! Но! На едно сърце съм, ще се мре. Тежко. Колет ме, майко, състезават му. Ей, изпреварваме Майнкарт от ясно, това не е честно. Ау! Всичко е честно. Ще ти пусна папа банана. Само няма да не пускаш банани. Фак, фак, целих барана! Лошо джуджо на теб! Ой, не! Слетнах на тавана! Гледам как е пред мен, извинеш ми няма. Ау! Няма полза ли? Мамка, пак банан! Колко банани си насипал ти такъв човек? Дяко. Как се прави? Дяко. Без да псуваш, пиджика. Трябва да си изтеглям още рам. Знаеш откъде да си изтегля рам? ram.com ram.com, getram.com. Пробвай в удивителна форма. И... почваме. 3, 2, 1... Йей, почнахме! Почнахме ли? Йей! Йей! Та дами и господа! Начало. Да, най-доброто интро. Та дами и господа, здравейте и добре дошли в този клип с мен днес се... Ето този господин, който всички от вас познават. Heaven Bull. Здрасти! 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 Так му ставам, съжалявам. И днес играем тази... магическа, специална Майнкарт, Майнкарт карта, да. Майнкрафт Марио карта. Какво име магическото, господин Файсплей? Моля, те кажи ми. You're a wizard, Harry. Не знам какво е магическото, но предполагам от тези бутони тук може да научим. Та, тук има туториалес, който ще ни покаже какво трябва да се прави въобщето. Та, това тук предполагам е нашата писта. Така че съм взе да си правя тъмнил. Тако каза? Преплесни този зелен бутон там. А вие може да преплесните лайк бутона. Ма те, то няма зелени бутони, бе. Туториал. А, туториал. Да, туториалес. Ето ни тук. Sprint to gain speed. О, ти си гений. Не го знаех това. Всеки ден научаваш нещо ново, предполагам. Е, аз съм много добър спринтър. Ей, ние сме най-добрите на видеоиграта. Take damage, make you slow speed. Ехе. Аха. Е. Checkpoint heals you. А тук е какво? Ще скачаме сигурно. Като натиснеш копчето за скачане и то скача, гле. Ей. Arrange your resistance. И така какви са те? Аха, бустни тежки. Ей, това е яко между другото. Checkpoint 2. А, това отваря врати. Това е то. Ха-ха, на тебе не ти отваря. Врата. И това е какво? Супер спид! Веднага се стопира. О, виж, излизат ми сърца от задника. Пръцкаш сърчица. Ня-ня. Какво е това? Effect can be combined. Уаааа, супер ултра дупер мега джамп. Моля, го направя на обратно. Оу, шит. Водата е лава, предполагам. Ей, това е много трудно за скачане, как го направих първия път. Фак. Първия път. Още на туториал ли фейлваме, човек? Не. Дроп, мушрум, рейн дроп, мушрум дропс. Топ, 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 айтам, топ, трип, тетих, айтамс. Дроп, кю. С кю се дропват айтами, не знам дали знаеш. Добре. Кола. Имаме гъби. О, лайд, какви са тези гъби? Протип, jump while falling, open your wings. Окей. Това са крила, what? Какви крила, чакай, къде? Как, защо? Не знам, чакай, какво на... Не мога да ме начепа. Ой. Добре, я дам тук какво има. А, така, летя с крилата. Летя с крилата. Добре, аз защо нямам крила? What? Ауч. Как да нямаш крила, имаш от съндъка си взимаш крила, цъкаш дясно копче и летиш. Аха. Уу. Дори в Майнкрафт, бро. Holy shit, това ще е яко. Wings lost, загубих си крилата. Tutorial complete. Добре, вече съм. Еее, вече сме научени батки. Трениран. Да, тежко трениране.
Какво е това? Options? Options. Я не знам какво има тук. Ооо, what? Много табели и букви. Как ще се качим до тази въпрос? What? Ами... Е... Always data. Е, това е някакъв тежък скамаз, то не може да се стигне там. Да, как ще стигна до там? Давай към светлината, Хари. Айде, старт гейм. Добре, аре, почваме. Къде си, бе? Светлина. Чкр! Ето ме тук. Айде, старт геймовица. И... Ууу, избирам с някакви работи. Play. О, what? Цъкни Т и избери Play. Чкр! Готово. И... И после какво избираме с някакви такива работи? А, виж, това е надясно е така. Battle, Level Editor. А, това е много модерна работа. Еее, не сме свикнали на такива неща. Holy shit, това е много яко. А това какво прави? Лек такъв. Червен до сигурно експлодираме. Да. Видя ли да експлодира? Става кабламо. Каблоужът. Toggle Player Spectator. Ясно. Live Game. Аха. Тук имаш твинк. И какво, аре? Много ако направено. Аз ти предлагам тук да цъкнем на Versus, да играем един срещу друг. Какво ще кажеш? Май Grand Prix, което е интересно. И как да играем? Ами... Select track, имаме, normal, custom. Нормал, дай нормал. Дай нормал. Чикр. И... Sapling Cup, Rose Cup, Mushroom Cup, Jungle Cup. Аре, в джунглата. И друго, какво имаме? Аре, бе, това се избираме жена. Човек. Айде, Redstone Factor. Почнахме ли? Нека започнем с тук. Колко би колко искаш, аре, три жестъсти. Окей. Нека бъдат трички. What the fuck, какво стане? Черен екран! Това да не е GTA, а не. О, what? Дай газовица. Тук има някакви камиони. Блъскам! Всичко по пътя си. Чакай, какви чисто ти лъкове. Честовици. А ние няма ли да караме колело? Аз мисля, че караме колело. Аз мисля, че караме колело. Fireball. Имам Fireball. Ще видя дали мога да стоинг на и така. О, what? Какво това е? А, нищо не виждам. Това беше лоша идея да го играя с шейдера, между другото. Колете, майко, бесят ме. Обгарят ме. Гъби, бе, дроп мъшрум. Дропнах ти мъшрум. И аз така. Вземи си мъшрум, кабако. Ой! The fuck? Ще плескам, като стигна. Е, това какво го правя? Лъковицата, не знае. А, мога да плескам с него. Ой. Тук казах някакви дори работи. Ой. А, вземи честно под носа. What? Пусна ги не когато трябва обаче. Аре ти чеве. Да бе, защо не тичаш бе? Не, имам някаква слоня. Уии. Сега сме да преде. Е, човек, това ще да е едно яко, ако карахме някакви прасета колела. Да, бе, бе. Къса те са поле, бе? What? На къде сме? What? Само аз ли си мисля, че не играем тази игра както се трябва? А, ето, лап 2. А, ние почваме от начало, е този е нос и тъм бе този. Да, че трябва да стигнем до финиш. Дали сложих три обиколки, бе? Да. Какво е това, бе? Ендър перла. И аз имам ендър перли, Джос. Знаеш какво прави ендър перлата? Опа! Ха-ха, обърка пътя! Стана штоинг! Да, знам какво прави. Ау! На къде? Плака, плака, плака. А тук има златна ябълка. Уии! Скочи. Ооо! Не! Но! Но! Ще ми дадат така. О, това е спит. Знаеш какво прави да пусна така някаква течка? Стана штоинг? Резистенс, брат. А, виж, ето тук ето това бе. На едно сърце съм, че се мре. Тежко. Аз май взех прекия път. Да, определено взех прекия път. Так, какво съм искаш? Шифтовица ли? Ле, ле, ти, ти избяга. What? Ти изчезна направо напред. Файна лаповица. На половин сърце съм. Златната ябълка давала супер стоинговица, между другото. Супер спидния.
Станах невидим, невидимination. Колят на майка се състезават ма. Колят ме състезават ме, да. Къде сме тук? Някакви съндъци работи? Банана. Пускам ти банана. Къде си банан гарен? Ой! Къде съм? Какво се случва? Просто къде бягай. Съм? Къде се случва? Какво се случва? Стигаме, пак ли завъртях така? А, грешния път, човек. What? First place. Стана пляк. Аз къде съм, бе? What? Хаштаг не читвам. Поправиш, бе! Не читвам! You missed a checkpoint! Не! Хълят ме, майко, убиват ме. Аз не знае къде съм. Така ти се пара. Като читиш. Не. Не! Там, бе, мен ме телепортира от някъде. Ти сега като се телепортира, при мен прецака всичко. Oh, shit! Rip game. Добре, аз се намирам някъде и аз не знам къде се намирам. Тук това нещо го виждам за 10 000 път. Наобратно, бе. Не, чакай. Да, нататък, направо, направо. А, ти си зад мен? Да, бе, аз съм при теб. Къде отиде, бе? А, what? А, банан! Цели банановицата. The race has ended. Само аз ли си мисля, че не играем тази игра както трябва? Е, така се играе, просто ти си слаб. То е пълна скамазия. Добре, да я видим някой по-различен мап. Е това, Logmill, какво е това? Logmill. Logmill! Колко би кой кара пак 3? Можеш и 2 това път. Добре, айде, 3. Да има. Добре. Трички за пички. Добре. Играят! Ето тук на тежки джунгъл логовици по ръката. Скамазиев ставаш тоинг. Ой! Ей, спреварваме Майнкарт от ясно, това не е честно. Ау! Яш бой! Имам яйце, искаш да го измътиш. Не. Искаш ли да ми... Чакай, аз съм бавен, щупих крак. Помощ! Ой, ама аутоджъмп не е честно, чакай. И аз имам аутоджъмповица между другото. Нещо тя скамазна. Уии! Паднах доле някъде. Май съм на второ обиколка. Кога ги стигна, бе? Ще ти пусна папа банана. Пуснах ти папа банана. Ой, тук има някакви стрелки, аз не знае къде сме, бро. Само няма да пускаш банани. Фак, фак, целих банана! Ах, те с банани. Бананананана. Ей, аз къде намерих шорткатовица, как мога да... има една дупка, в която ако паднеш, умираш. Ако се чудиш. Не Ня! Харминг! Лошо джуджо на теб! Ой, не! Слетнах на тавана! Он го бивам как е пред мен, изведнъж го няма. Ау! И аз паднах така в дупчето. Сега ще пусна пак банани. Не, стига с тези банани. Аре, на коя обиколка сме? Аз им чуш, че ми дам тук за 6 път. Трета обиколка трябва да е това, по принцип. Така ми пише на мен. А, финална обиколка. А! И аз съм така. Ле финале, гранде. Добре, как да ползвам гъбите? И с кюбе, нали човека ти обясни в туториала? Аз не стигнах до там. Даре, то вече няма полза да ги пускам. О! Няма полза ли? Мам, какво пак банан? Колко банани си насипал ти такъв човек? Дяко. Как се прави ти? Това така... Клетката на харамбели, what? Банановица насякъде. What? Тежки бананейшени. Добре, аз мисля, че ме издуха. Аз съм най-слабия на видеоигрите. Айде. Финиширай ли, бе? Пизи, пизи. Бре, някакви ендерпери ми се падат тук, работи, штонговици, край. Аз съм най-бабия. А това направо готино, тук има такова темнокот. Уии! Вай, вай, вай. Да, яка е играта, стига да знаеш как да играеш.
Е, просто тичаш, не е много сложно. Yep. От хема, не вери ми армърстендовици. Дай да ми намери това белото. Да, да. Добре, ре, белото. Suspicion. Ай, този път съм, че две обиколки. Ай, в... отсреща излез някаква обиколка. А, така е някаква планина, мини планина. Е, на къде сме? Ван! Тук не виждам нищо. Падна и дупка. Чакай, как да се върна? What? А, Dragon Warp ли? Какво това е? Dragon Warpovica. Не знам, аз съм за теб. What the fuck, checkpoint? Какво се случва е? Уии! Пак падна и дупка! Вашата кожа е гадни дупки. Ей, дам се, нали? Така се присмивах. Присмивах и паднах на това. Сега ще разбереш какво е гадно. Гаднонистично. Уии! Как ме взе честа под мене? Хвърля някакъв. Някакъв габейшен хвърля пред мене. Уии! А, какво става, Файв, ти си виновен. А, той гръмна! Не! Първи ли съм, бе? А, втори съм, май. Така имаше тежко аляхо. Аха, втори си. Си виж ти, две обиколки ме... изпреварваш. Сега ти е време да го беш. Бъдеш упърдашен. Уии! Окей, не беше чак толкова уии. Аз дори не умря. Дори не умрях. И аз така. И всяко. Ми, падаме тук долу. И продължаваме. Няма speed boost. Няма speed boost, няма. Ау! Не, ти зад мен! Но! Пуснах ти някаква кукла. Кукла? Аз имам някакви работи между другото, имам шилдовица. Добре, ставим форда ендър перловица. Power. Не знае къде съм, не знае какво случва. Пак съм за тебе. Това е нечестистично. Уии! Ела, то цел. С какво ще ме целиш? А, как го направи това? Хвърляй евра, да направим джобче за евра. Аре бе, да... Ей, тази глигър. What? Тук има някаква лава. Ау. Горят ма майко, бесят ме. Исто, nothing. Къде си ти бе? А, пред мене! Гад! Ела така! Пожелавам ти да паднеш в лавата. Ала, аз сме отбря. Оооо, та гъба някаква не да нормална. Да, тя да, тежка буст, няма между другото. Тук има замразяват ме майко без не. О, лад! Палих се майко, изгоря. Неко съм човек с. Добре, тук имам златна ябълка. Чкр! А, това винаги ме предсаква, мисля, че трябва да скачам, пък това трябва да скачам. Аааа! Паднах в планината, не! Къде съм? Важно да не падаме от планината. Без да псуваш пиджи клип! Нищо не съм казал. Яй, аз имам гъба. Тежка бусния да гъбейшена. Няма ли да свърши вече? Не знам, аз съм някъде. Така на 3 години. Тук трябва да се... качваш нагоре. Е, това ако е една обиколка. Ти смятай. Тук колко са? Две ли са? Да. Тук има някаква работа. Окей, последна обиколка. Нещо ме телепортира. Е, бе, сега дали съм запор... Е, ти си пред мен, ли бе? Картата, естествено. Как иначе? Аз ще се прибиеш като куче. Между другото, да. Трябваше да гърмим това. А, пуснах ти! Нещо, де ще гърми? Всъщност... Стана ли аляхо? Не мога да тичам. Чем само... Аре пъдни някъде. Няма, аз съм твърде добър. Да ти са не види. А, лад, кой е това? Тотемовица! О, това е от те новите неща. Какво? Тотемовица някоя ми се падна. Тотемовица. Йеп. Май не трябваш да изхвърлям, ма. Керек. Тотем for the... Къде ми заминаха нещата?
Аз мисля, че това състезание просто те разбих. Право ти още мари. Ако падна още веднъж същата дупка си съм убил. Мала спре, те изчакаме така, ако искаш. Аре, скучи, бе! Ей, пак ми се пънаха крила. Майко! Ау! Ау, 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 ау! А така, бе, изгарай там. Аллаху аква. Ааа, какво стана тук, млад? Експлодирай! Пак паднах същата дупка! Без нерви. Не! Защо паднах в планината? Абе, живот ли е това, бе? Ти сериозен, скъде се върнах? А, хелло? Виждам те там долу. А, прескочих дупката, моля, повярваш. Човек, ти сериозно ли се върна толкова надалече? Дай поне да умра. Май ме върна по-нагоре, би трябвало. Как може съм така, бе, защо ще падам? Колят ме, майко, скачам. Чикр. Зад мен ли си? Не. О, what? Това е някакво яйце. Защо пише 4 това? Каблоз защо? Така, штойн! Уууу, бейби! Окей! Най-добре на видеоиграта, първо място. Свърши ли, бе? Естествено. Кога аз съм още по средата? А какво е тая ябълка? От най-вкусните, видеш я. Какво да е напъл? Нищо ли ми даде? Що ме излага? Давай ти някакви ширеники. Ах, Хаштаг преплесна. Ау. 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 Горят ме майко без. Аре, пусни тази гъба, бе. Аре! Тук е не че те предупреди, обаче има един гърмящ чест. Дано ти се падне. Това от мене. Специален подарък. Аре, аз тази те пуснах, защото ми стана жал. Аааа, да. Толкова да те бия не чест. Точно, точно, да. Окей. The race has ended. Победител е... Ала, защо имаш повече точки от мен? Не, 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 пак ме победи! Дебет! Ламер, къде си, бе? Не знам, тук е при маперионетата. What? Трябва сме на едно и също място. Невидим. Файс хаква, ето как бие. Чойтър. Как яр. Аха, кой бие? Я се виж ти. Тук май трябва да спрем. Звам ще си до следващия път за още скамас. Може да проверите канала на този господин, невидимия. За него ще изгледа сега едно балонче, може да го цъкнете и така штоинг. Да харесате клипа, да се абонирате, всички добри работи. Звам ще си до следващия път. Чао!